Здравейте! В днешният епизод на Гори и Чукари, вторият от втори сезон, сме на хижа Гоце Делчев. Ще хванем лифта до хижа Безбок и оттам ще минем през върховете Джано и Джангал, като сме замислили един приятен кръгов маршрут, горе-долу около 20 км. И ще се насладим на едни прекрасни гледки в Пирин планина. Надявам се да бъде много интересно и за вас. Стигнахме на хижа Безбок. Отясно на нас се вижда връх Безбок. Сега тук имаме среща с Ники Дерманджиев, който избяга разстоянието от хижа Гоце Делчев до тук, на езерото. Как беше с лифта? Гадно. Трябваше тебе да тръгнем. Нямаше да го качим пеша за час и 15. Щом го качих с бягане за 50. Аз как поне час и половина минимум. Да. Ох, ето го. Ето го, Джангал. Опа. Реално ще минем по тези ръбчета там. Мале, тук мога да си направя къщичка и да живея в нея цял живот. Да, ще става да малко ми е като в Аляска. Вау! Много красива пътека. Много приятно за вървене. Прохладна. Мека. Равна. И жабки. След баирчето би трябвало да се открие гледка към първото Кременско езеро. Ники, как се справяш с операторската дейност? Трудно е, като всяко нещо. Трудно е, интересно. Ники го назначаваме за оператор на Гори и Чукари. Номер 2. Номер 2. Номер 3. Аз съм оператор на дрона. Това е Тодор, оператора на дрона. Понякога. Понякога. Понякога съм аз. Thank you.
и второто от Креметките езерца. Доста по-маничко. Третото от езерцата съвсем маничко. Като къде? Примерно като се качвахме на Синяница, в началото ми беше по-шубе. Но като бяхме на страшни, там ми трепереха краката. Там вече никаква координация нямах. Не знаех изобщо къде стъпвам. А ти ме снимаш ли? С моите камъни по моята глава. Виж там какво е готино, бе. Да. Е това ръбче. Пуснахме Джано, за щастие не от тук. Наистина по синята беше малко по-добре. Леко изкачване по зелената. И сега ще търсим тук пряк път. Вероятно ще намерим. Но ще бъде по-бавно. Все пак по-добре ще е отколкото да спускаме до 2200. До Попово езеро или от другата страна Митрово. И купона продължава. Аргирово езеро. На спускане от Митревска порта. Пълно е с цветя и мирише на билки. I've been looking out for somebody just like you. But then you walk on by, and I knew what I had to do. Тези момчета са в много добра форма. Едва ги стигам. Ето го си печето. Не е толкова зле, колкото изглежда. Има си пътека. Минава се поносимо, просто е стръмничко. С нетърпение очаквам Тевно езеро. Стигнахме го най-накрая този заслон. Тевно езеро.
Ето, тук е Джано. И там бяхме. И сега сме тук. Видимо. И искате ето от тук да слезем. Аз не си го представя. Въпросът на вечерта е, ще вали или няма да вали. Надяваме се при нас да не вали, но виждате от среща какво става. Значи да не се бяга в планината е по-трудно, отколкото да се бяга. Вижте само. Комарите нападат брутално. Ей, там горе бяхме. Изпускаме си лифта. Така че ще си навъртим ни допълнителни 5 км, което на фона на 20, които може би ще станат до хижа без бок. Не знам колко ще са драматични. По-лошото е, че ни нахапаха адски много комари. Днес към момчетата ми се смях, че си имам бочко против комари в раницата. Обаче сега искам да ви кажа, че Тодор ми го е взел и даже не е в мен. Thank you.
Ей, там е Безбок. А ние отиваме ето там, където се събират пътеките, които се стигат до Безбок и Полежан. И ще започнем спускане към хижа Безбок. Днешният преход завършва. Ето така за мен. Боса. По чорапки. Дължината на маршрута от хижа Безбок до хижа Безбок е 20 км. Ние направихме 25, тъй като вече няколко пъти споменах, че изпуснахме лифта и слезнахме пеш. Много приятен маршрут се получи, но и доста трудничък беше. Минахме през Кременските езера, след това качихме Врагджано, след което минахме през Тевно езеро, качихме Врагджангал, слезнахме към Попово езеро и отново към хижа Безбок. Този преход може би се прави за около 2 дни. Но при добро физическо състояние може да се направи за един ден. Ние го минахме за около 12 часа. Ще споделя карта на трасето в описанието по-долу. И ако ви е любопитно, може да го повторите. Надявам се да ви е било интересно. Чао и до нови срещи!